По време на стажантската програма "Енергийна ефективност и използване на енергия от възобновяеми енергийни източници 2015", проведена паралелно от Енергийната агенция Пловдив в две професионални гимназии, общо 32 ученици от професионалната гимназия по електроника и електротехника и професионалната гимназия по хранителни технологии и техника, както и доброволци преминаха обучението за енергийни одитори на домакинства. В рамките на двуседмичната практика учениците получиха практическо обучение за потенциалните енергоспестяващи мерки в домакинството, как да определят потреблението на енергия, как да пресметнат и оценят възможни енергоспестяващи мерки, как се изчисляват еквивалентните спестени емисии, парникови газове и как да изчислят консумацията за отопление. Стажантите анализираха енергийното и водното потребление и предоставиха различни съвети за подобрение на 220 домакинства, изпитващи затруднения при плащането на своите сметки. Доброволец съм в Енергийна агенция Пловдив и участвам в стажантската програма за аудитори за енергийна ефективност в домакинство, благодарение на която научих как да намалим и изчислим енергопотреблението в домакинство и какви методи за намаляване на емисиите на въглероден диоксид да предложим. Радвам се, че бях част от тази програма и имах възможността да работя с ученици от други училища. Участвах в стажантска програма за обучение на аудитори по енергийна ефективност и възобновяеми енергийни източници. След края на обучението се научих да използвам инструмента за енергийно аудитиране на сгради по проекта REACH. Също така се научих, че трябва да се стремя да пестя енергия, като така спомагам за опазване на околната среда. Искам България да бъде зелена и чиста. В случая ученици от 11 клас, специалност компютърна техника и технологии, провеждат своята производствена практика и чрез участието си в съвместни дейности с нашия партньор Енергийна агенция Пловдив, те получиха начални знания по енергийно аудитиране, което смятам ще им даде възможност за една по-широка реализация на пазара на труда.